Петя, поредна олимпиада за теб. Какво очакваш да се случи в Лондон? Ми в Лондон заминавам с добри амбиции. Надявам се да няма контузии последната една седмица, която остава до старта. И ако жребият е добър, жребият излиза в понеделник, се надявам на едно добро представяне. Нямаш контузии, така да разбирам. Всичко е наред около здравето. Как премина подготовката, също така да ни кажеш? Еми, подготовката премина добре. Подготвяхме се в България и в Франция последните две седмици. Имаше спаринги на добро ниво, няма контузии. Надявам се всичко да е нормално. Кои ще бъдат най-сериозните ти конкурентки традиционно на Олимпиада? По принцип азиатките са най-сериозните конкуренти, но всичко ще разбереме в понеделник, както казах, като излезе жребия. Форматът на Олимпиадата благоприятен ли е за вас? Да, според мен този новият регламент, по който ще играем, е доста по-добре, защото всеки един състезател ще играе по няколко срещи предварително в групите и после вече излизане от групите сформира финал на 16. А това ли е последното ви състезание с цвета на България? Не, не мога да кажа, че това ми е последно състезание под флага на България. Всичко се решава вече след Олимпиадата, дали ще продължа кариерата си или не. Какво зависи това решение? Дали си здрава или от нещо друго? Не, всичко зависи от условията, които ще бъдат предоставени след това. Благодаря ти, успех ти желаем. Мерси.